вид, сега в момента правим, тя е кратък за мен, други думи, това е половината на това, което месец обикновено. Добре, можете да разберем, преди да сложиш брашното, в тази консистенция имаш ли вътре в брашното? Моля? Преди да си пиш брашното в купата, имаш ли брашно? В която? Да, това е закваската, не има брашно за другата. Чудесно, си помощта нам. Милена, ти асистент? Шефа, няма снимай. Ще бъде протоколиран. Ето, виждаш така конституция. Всичките баби в България и другите месят, като добавят по-малко вода. А ние правим напротив, обратно се даваме една каша, която, здравейте, в която надолбава брашното и то се поема толкова, колкото си ни трябва. Тук да го направим.